Здрасти, бейбита! Днес ще ви покажа любимата ми рутинна процедура за обезкосмяване с камък. Да, точно така. 100% натурален, зеро пластик, зеро комфорт. Стига глупости. 2025 година е. Защо още се режеш, мажеш, скубеш и страдаш? Пещерната жена имаше оправдание. Ти нямаш. Кристалът на Селестре е тук да направи живота си по-гладък. Буквално. Без химия, без батерии, без болка. Работи където и да си. Само няколко кръгови движения и космите изчезват. И не си сама. Над 30 000 жени вече казаха «Вау!». Няма да ви лъжа, аз също бях скептична дали работи, но след като го тествах се уверих сама. Не може да повярвате каква разлика има. Да, няма шанс от ягодова кожа или враснали косми. Кристалът на Селестре е номер 1 продукт за живот без косми. А ако не кажеш «Вау», имаш 14 дни да го пробваш. Не ти харесва, връщаш го. Ние връщаме пари. Без драма. Селестре. Няма какво да губиш. Освен косми. Отиди на celestre.com и го пробвай още днес.